Здравейте! Все още не знам дали това видео ще бъде качено и дали ще види бял свят, но ако го кача, се надявам то да ви бъде интересно. Намирам се в Барселона и това ще бъде влог от тук. Пътуваме по повод рождения ми ден. Дестинацията, която си бяхме планирали, беше Дубай, но предвид всичко, което се случва в момента, просто нямаше как да заминем и в последния момент решихме да пътуваме до Барселона. Цялото нещо се случи буквално в последния момент, но и двамата с приятеля ми сме били преди в Барселона, така че не е нова дестинация за нас и смятам, че ще си изкараме хубаво. Надявам се времето да бъде с нас. За сега днес е дъждовно, но се надявам следващите дни времето да бъде хубаво и да се разхождаме, да съберем слънце. Сега ви оставям и отиваме на разходка. Здравейте от нов ден. Вчера беше рождения ми ден. Бях планирала да снимам малко повече, но мисля, че не успях. Надявам се днес да успея и да ви покажа повече неща от това, което ни се случва и правим. Сега ми остава да оправя малко косата и излизаме. Ще я накъдря, като много се надявам да издържи и да не падне. Разделям я и ще използвам автоматичната маша на Philips, като степента, на която аз я използвам, е Sensei Q. Кадриците стават много бързо и лесно и на мен много ми харесва. Това е втората, която притежавам. Другата беше по-стария модел, който също много ми харесваше и ми служеше вярно доста години. Получават се много сладки кадрици. За днес сме планирали да посетим два музея, да отидем по крайбрежната и също така ми се иска да отида до Зара, тъй като съм си харесала едни обувки, които ги има тук в физическия магазин, а в България ги няма, и също така до Sephora. Вчера буквално нищо не работеше като магазини и не успях да си взема нещата, които ми трябваха, така че днес това влиза в списъка с неща, които трябва да свършим. Другия плюс на този уред е, че кадриците се получават супер бързо. И ако не сте много добри с обикновена маша, нещата се получават тук сами. Вчера посетихме един музей за модерно изкуство, който може би вече сте видяли и съм ви оставила кадри. Честно казано, имах малко по-големи очаквания в всички TikTok видеа, които изгледах и Instagram постове и така нататък. Изглеждаше много готино. Но тази част, която промотираха с една зала цялата в лампички, беше просто една зала. Всичко останало не беше това, което си представях. Може би зависи до това какъв тип изкуство харесвате, но да, на мен лично не ми покри очакванията. Вечерта обаче бяхме в много приятен ресторант, който
Снимах и може би съм ви оставила кадри от него. Много ми хареса като атмосфера, обслужване, храната беше хубава и го препоръчвам с две ръце, ако имате път към Барселона. Сега ще ги разреша. Няма да ги оставям така, просто чакам да изтинат. Много се надявам да издържат. Има дни, в които кадриците ми издържат доста и такива, в които пазят много бързо. И не знам дали е от косата ми и това, че не я боядисвам в момента, или от шампуаните и балсамите, които използвам. Нямам представа. Не съм намерила някакви продукти, които да успяват да ми задържат кадриците за по-дълго време. Но и моята коса е много дълга, което най-вероятно същото принася да падат по-бързо. Не знам. Иначе времето е супер приятно. Буквално съм по тениска. Но си взех пълтото, за което малко съжалявам, защото чуват се някакви странни звуци от съседните стаи. Но да, на моменти ми е много топло с пълтото и се чудех дали да не си взема някакъв шлифер. На моменти става хладно, но като цяло е доста топличко. Между 17 и 18 градуса, което си е чиста пролет. Имам някъде гаребен за кадрици в багажа, но слагам си от любимия ми балсам напоследък, който хидратира много добре и оставя устните много бляскави. Чудя се дали да си взема тези на Оле Хендриксън. Пишете ми, ако сте ги тествали и можете да направите сравнение. На площад Испания. Ще влезем ли в музея? Не, няма да влезем. Ще правим. Ще сходим да видим гледката. Да съберем витамин D. Да се разходим по слънцето. Да пием слънце. И след това на къде продължаваме? Ще ходим ли в Икона? Или няма да ходим? Макар че в това хубаво време. Може би не се заслужава да влизаме навътре. Но ни е опция да влезем в Иконо. И да се пуснем към морската и да се разходим там. Може би да се разходим към морската и пием кафенце на плажа. Още може да правим. Много е топличко на слънце. Буквално е жега с палто. Може да отидем пак до готическия квартал, в който бяхме вече 6 пъти. Докато минем морската, ще стане да. Имаме един час нагоре. И до Сефора с парзалката. Се познеш ли с мен? Да? Ще да чакам Ще ме чакаш долу родител. Камерата. Ти няма да се пусне. Да се пусна? Искам да се пусна. Има Сефора с парзалка, която слиза на първи етаж и изглежда много яка. И ще отидем този път. Предния път не отидох, но този ще отидем. Ще се включиш в видеото ми. Да. Аз си направих една чашка, която не ми се получи много сполучлива, но пък ми е за първи път и ми хареса, така че се надявам да дойда пак и да апгрейдна нивото. Следващия път ще правим още по-яки неща. Да, следващия път си правя и аз колекция от чаши, които съм си направила само че. Да, и аз в къщи имам няколко за кафенце. Хайде.
Здравейте! Това включване бях планирала да го направя веднага след като се върнахме от Барселона, но ми беше много натоварена седмицата и не успях. Върнахме се късно в вторник, днес е неделя. Случиха се доста неща през тази седмица, които може би сте видяли. Предполагам, че съм качила видео. В петък празнувах рождения си ден с семейството ми. Искаше ми се да заснема малко повече кадри, но честно казано забравих. Мисля, че единственото нещо, което бях успяла да снимам е тортата, която беше много готина. Много ми хареса как се получи. Поръчах я от Чочко, тъй като до последно не бях сигурна какво точно ще правя. Поръчах самата торта доста късно. Се радвам, че успяха да я направят. Беше вкусна, изглеждаше много готино. Нададаха ме и с букет, който беше с същите цветя, в които имаше и на самата торта отгоре и беше много, много готино съвпадение. Много ми се искаше да имам една конкретна торта, която обаче успях да поръчам, защото първоначалните планове бяха да бъдем в Дубай, после решихме да отидем в Барселона. След това се чудех изобщо дали да правя нещо в София и така и не поръчах. Но майка ми ме изненада и ми донесе същата, която тя е правила, така че ще ви я снимам сега и ще ви оставя някъде видеа. Според мен се получи много готино. Още не съм я разрязала, въпреки че, както казах, е неделя, но планирам да го направя днес, тъй като исках да си направя снимки с нея. Вчера пък бяхме в Мацало, оттам се включих, така че сте видяли какво си изработихме. И финално искам да ви покажа две неща, които си взех от Барселона. Първото нещо е ето този BB крем, който е много интересен. Не съм го виждала тук по магазините, но го открих в Notino. В случай, че искате да го тествате, аз съм доста доволна от него. Консистенцията му е бяла, изглежда ето по този начин и в момента, в който го нанесете на кожата и го разнесете, се получава цвета. И е много лек, много хубав. Буквално изглежда като моята кожа, но по-добра. Цената му беше, мисля, около 12 евро и според мен си заслужава. Оставя много приятен glow ефект и озарява кожата, не стои като маска и според мен е хубав. Второто нещо, което си взех е ето този крем от L'Occitane, на който се каня от много време и се чудех дали си заслужава. И сега имахме някакво време на летището, в което чакахме от Испания за София. И аз го видях и просто си го взех. Аромата му е много приятен, хидратира ръцете, но имам чувство, че моите в момента са доста по-сухи от обикновено и сякаш не успявам много добре да се задържи тази хидратация. Пишете ми, ако сте го тествали, тъй като ми е интересно. Аз съм го пробвала в различни магазини и имам чувство, че сякаш хидратираше по-добре или не знам, може би просто състоянието в момента на кожата ми е много суха и не е окей, но съм малко с смесени чувства, давам му шанс все още, но не съм сигурна. Пишете ми дали сте го тествали и дали на вас ви харесва. Днес в плана ми е да снимам няколко видеа и след това ще се виждам с моя приятелка. Ще ходим на брънч. Чуя се дали да си взимам камерата и да влогвам или да приключа този влог тук. Ако не се видим след това, ви благодаря, че гледахте и ако не сте се абонирали за канала ми, ще се радвам да го направите. Чао и до скоро!